Дойде време да се срещнем, господин Малинов. Нали преди задавахте въпроса, кои са тия специалисти, които толкова разбират и са подали този сигнал до Европейската прокуратура? Аз съм един от тия специалисти, който съм подал сигнала. Заедно с колегите ми Христо Казанджиев и с Васил Филипов са известни фигури от нефтогазовата промишленост. В качеството ми на инженер по сондиране и разработване на нефтени газови находища, както и отговорник по сондирането във фирмата и накрая като изпълнителен директор на единствената фирма в България, която е направила, подчертавам, всичките сондажи в ПГХ Чирен. Всичките сондажи, господин Малинов. Понеже имам само 2 минути за въпроси, аз си запазвам правото после в изложението да обясня някои неща. Тук ще кажа само 2 работи, които колегите задават въпросите и вие упорито отказвате да ги обясните. Първото нещо, научете се, има един закон на Дюпуи за дебита на газовите находища, който изцяло зависи от ствола на прокарания сондаж. Пи по хаш върху проницаемостта. За това са по-ефективни тия сондажи. Вие сега се опитвате да направите едни други вертикални. Аз ще кажа на хората защо ги правите тия неща. Защото сте затънали до ушите с турската фирма, която трябваше да направи сондажите. Имаше скандал, та се намеси чак турския посланник и сега се опитвате да прикриете тия всичките работи. Върнахте 26 милиона и сега се опитвате през поръчката да им върнете останалите 50. Точно тези 70-80 милиона, за които говорите, че сега се прави обществената поръчка и които ги дължите тези пари на фирмата изпълнител. Това е само едно на ръка. Става въпрос за една гигантска измама за 737 милиона. И понеже споменахте цялата работа, усмихвайте се, ама не е до смех, защото ви разследва Европейската прокуратура. Само като въпрос го формулирайте, за да може да получите отговор. Въпросът е много простичък. До кога ще седите министър и не е ли време си подавате оставката и да изчезвате, защото ще стигнем и до Боташ, и до Турски поток, и до Павечира, и до всичките ви действия, които сте предприели. Господин министър, въпреки че не е съвсем по предмета, заповядайте да отговорите. Въпросът ви не беше по темата и по специалността, така че няма да ви отговоря. Благодаря.